Добър вечер, скъпи приятели, парфюмери! Искам да ви покажа нов продукт, който направих в лимитирана версия. Тамян или франкинсенс Absolute Хемотип Сакра. И така изглежда. Прекрасен аромат, прекрасна консистенция, леко замръзва. Тоест ще трябва да се разтопи на водна баня предварително. Така изглежда. Консистенцията му е течна форма, обаче леко смолениста. Изразен аромат на смолата. Лесно се работи с парфюмерни композиции, етерични масла, спиртове, различни други абсолюти и разбира се с различни комбинации.